За тези 10 години Аксис е като моето семейство. Тоест за мен е голяма чест и много обичам и да се връщам тук и да споделям с българските си колеги чрез Аксис да правя тези презентации, им да давам също и от моята практика, от моя опит съвети на български колеги. Тоест, той е част от моето семейство. Затова и всяка година съм тук с Аксис и се радвам, че все още има интерес и ме канят всяка година. Доста време търся обучение, с което да надградя естетичните си умения и да науча нови неща и нови тенденции. И това, което ме впечатли в този курс, беше, че се набляга повече на естествената красота и на биостимулацията, особено с продуктите, които ни показаха и ни обучиха как да използваме. Виждаме, че филърите и ботоксът се изместват малко по малко от биостимулиращи продукти. Доктор Параскелов е изключителен професионалист, който отделя внимание на всяка подробност и човек може много да научи и да обогати опита си от него. Смятам, че организацията беше страхотна. Отношението на всеки от екипа е изключително приятелско и предразполагащо. Практическата част наистина беше великолепна, защото видяхме съчетаване на различни техники в реално време. Бих споделил, че Axis Academy са изключителни професионалисти, много добре организират своите събития, лекторите са на топ ниво и хората да не се колебаят да посетят техните събития.